боксовата гала, която ще противопостави Кубрат Пулев и Кевин Джонсън. Двамата днес отново се изправиха лице в лице. Това се случи на официалният кантар. Уверявам ги просто, че ще стане много хубава борба и ще стане шоу. Американецът захова стрелките на 112 кг. След него, за да се премери, се качи Пулев, който беше с 3,5 кг по-тежък от своя опонент. Кобрата ще защитава утре интерконтиненталната титла в Арена Армес. Designer man.